Днес, знаете, гласуваме 2-1. Гостите ни също са подбрани така, че да представляват неочаквано добра комбинация. Първите събеседници в специалното ни студио знаят добре какво е да правиш трудни избори. За думите и вярата, които са особено важни в дни като днешния, ще си говорим с журналиста и писател Мира Добрева и свещеника, който говори с миряните в ТикТок, отец Ириней Митов. Здравейте! Здравейте! Ще гласувате ли днес? О, разбира се, това въобще не трябва да стои като въпрос в нашите глави. Защото до някъде този въпрос се превърна в клише през годините, но отговорът не трябва да е клише. Ние трябва най-накрая да намерим лидерите си, които търсим, но не лидери като фойерверки, лидери, които само след един месец вече ни разочароват, а онези лидери, които са били нашите предци, които са изградили тази държава. И непременно ще гласувам, защото е наш дълг това. Вие? Задължително. Това е право, което трябва да упражним и, разбира се, вярата не ни задължава, но Конституцията по някакъв начин ни ангажира и задължава да проявим своя глас, да изкажем своя глас, своето мнение, макар и да нямаме чувство за това, че можем пряко да влияем върху обстановката, сме задължени да проявим, да подадем своя глас. Днес много говорим освен за изборите в държавата и за изборите, които взимаме в живота. Мира, ако те върна назад към избора ти да станеш журналист, това ли беше един от най-трудните избори, които на теб ти се налагало да взимаш някога? Когато е призвание, и предполагам, че отец Ириней ще каже същото, то не е избор. То просто е усет. Усещане, към което ти вървиш през целия си съзнателен живот с всяко свое действие, избор да гласуваш или не, да направиш едно решение или друго, не беше труден избор, защото просто цял живот се стремих към това и сега съм в това поприще, което ме прави удовлетворен човек. Вашето поприще, трудно ли се избира вярата в времена като днешните? И ако ви върна назад, изпитва ли сте някога съмнение, че пътя, по който вървите и днес, е бил правилният път за вас? Лично аз не съм чувствал съмнение за моя път, но мисля, че е нормално човек да изпитва съмнение в живота си, защото по този начин прави корекции и тези корекции могат да бъдат, по този начин да се следва по-точна посока. Избора, който правим за професията си по принцип е така важен в този избор да участва сърцето на човек. Т.е. със сърце да правим това, което искаме да правим. И това се така може да... Просто ние сме длъжни сме да в тези избори да участваме със сърцето си. Пък и с мисълта си. Защото то понякога сърцето едно ти казва, разумът ти казва друго. И това е като в любовта. Дали да избереш това, което ти казва съзнанието, разума или сърцето. Точно това исках да те питам, Мира, защото една от твоите големи каузи са да ни показваш и да ни разказваш историите на столетниците, на тази мъдрост, която все още е жива и все още е сред нас. Тези хора отчаяни ли са от това, през което са живели тук в България и продължават ли да гласуват? Много зависи от светоусещането на човек. Има много отчаяни и тъжни столетници, разочаровани, но аз подозирам, че и на младени те са били такива. Има много възторжени от живота на си сега столетници. Има такива, които се надяват да живеят още 20 години, за да имат време да попият още от красотата на деня, в който живеем днес. Защото много често столетниците, сегашните столетници, си дават сметка, че технологичната революция може да е в помощ на човека. И тя не е непременно нещо лошо. Иначе, дали са гласували? Да, разбира се, по-голямата част е минала по време на комунизма, на техния живот, и те са гласували, облечени празнично и са отивали към урните, знаеки за кой ще гласуват едно време. Но сега аз виждам известно разочарование от тях. Да ви призная честно,
Не смятам, че това разочарование е заради една или друга политическа сила, а просто те се намират заника на дните си. А когато човек остарее, той, освен че помадрява, той става и по-тъжен човек. Защото знае много мъдростта. Отецът ще се съгласи с мен. Мъдростта води и до тъга. До разбиране на много неща, които понякога не ти се иска да проумяваш. Точно в този момент искам да покажа на нашите зрители, на отец Ирине, едно видео, което ти подготви за нас, с една от твоите невероятни героини, баба Дора, която е на 104 години и половина, нали така? Вече, нека да я видим и после ще продължим нашия разговор. Идвам при 104-годишната баба Дора, за да я попитам какво мисли тя. Как са гласували едно време и как гласуват сега? Ще гласува ли 104-годишната баба Дора? Ще разберем сега. Здравей! Абе, днеска голям празник ще бъде при мен. Сладките, добре ми дошли, милички. Добре, добре. Викаш, не си по политиката. Не, знай, какво да ти кажа, не обичам политиката. Защо? Първо, еми защото, не знам, разочарована съм. Разочарована съм. Първо, едно разногласие в парламента, непрекъснато. Орел, рак и щука. Това е. Не се така, как да ти кажа, да се сближат, нали? Всички казват, за благото на народа искат. Всеки един иска за доброто на народа. А като че ли после обещават, а след той вече забравят обещанията. И всеки се държи на своята партия и не иска никакви отстъпки да прави. Не бива по този начин. Ние сме разочаровани от тия неща. Мирче, какво да ти кажа, политиката... Ще гласуваш ли? Ах, ще гласувам. Как ще гласувам? Бе, няма да гласувам. Аз тук няколко години не съм гласувала. Е, бабчета, е, могат да дойдат. Искаш ли да и се обадим? Искаш ли да извикаме? Няма да гласувам, баби. Това въобще е далеч от мен. Добре. Нека младите да си гласуват, нека те да си устройват живота, както те го искат. Моя отдавна беше настроен, мина и замина. Стига ми и това, което сега живея. Не ми трябва, Мирче. Не ме карай нито да гласувам, нито за политика да говори. Няма. Далече съм от политиката. Добре. Да, радостта ми е около децата. Като ми се обадят децата, това е за мен радостта. Друга радост няма.